А докато южните части на Европа са обхванати от лошо време и наводнения, северните страни се сблъскват с необичайни за септември жеги. В обичайно дъждовния Лондон вече бяха измерени 33 градуса и британските власти издадоха оранжев код за високи температури през почивните дни. Очакват ли се нови температурни рекорди и до какви промени водят те в живота на англичаните? Това ще научим сега от кореспондента ни Павлина Трифонова. Здравей! Здравей, Марина! Да си пожелаем повече оптимистични новини, с които да събуждаме верните си зрители през новия сезон. За съжаление, климатичните промени не са добра новина, колкото и горещините да предизвикват радост сред жителите на острова. Още от петък вечер много хора се насочиха към крайбрежието, за да се възползват от неочакваната възможност за плаж. Британските здравни власти обаче предупредиха да се внимава с продължителното излагане на слънчева светлина. Също така призоваха хората да проверяват своите самотни възрастни съседи как се чувстват, тъй като за първи път в историята на Обединеното кралство са регистрирани толкова продължителни тропически нощи с температури над 21 градуса. Обикновено през септември температурите тук през деня са между 18 и 22 градуса, като през нощта падат и наполовина, но през последната седмица термометърът трайно сочи 30 градуса в южните части на страната, където е и столицата Лондон. Подобно беше положението и през юни, което създаде много трудности на английските фермери. Някои от тях се отказаха да съдят култури, изискващи повече вода, като картофи и краставици. Сега пък има предупреждение, че след необичайните горещини, следващата седмица ще има период на гръмотевични бури, който може да събави прибирането на реколтата.